Здравейте, приятели! От днес съм горд собственик на PlayStation 5 и на FIFA 22. Да видиме тази FIFA за какво става въпрос. Той е като някакъв филм, бе, батко. Къде се намирам сега? Какво се случва тук? Ще ям палачинки. А, това е чичови Дейвид Бекъм. С всичките татуировки, той идеален направен, бе. Това е готино. В Париж. А, какво? Не съм аз Дейвид Бекъм, аз съм некой тука. Некоя лимонада, спи. Футболист ли ще ставам, къв ще ставам? Чай да видим. Дай напред, бе, дай напред. Дай напред. А, ето, трябва да се направим. Кое да се направим аз? Всички са някакви смутаняци. Е, това ще се направим. Изглежда най-големата мутра. Бързам за некъде, аре. Обувай обувките, обувай гуменките и тръгвай. И сега? Това FIFA ли е или GTI? Къде ме пусна? Трябва да гоним тая. Аз не мога да стигна. Какво стана? Аха. Това е по-добра от Троналдино, бе. Това май беше Кантона, Ерик Кантона, не съм сигурен. Мен понекога тия работи ме изнервят, ама па някакво интересно е. Ама нямам време. Трябва да действаме, трябва да минем към същественото. Аре, давай напред. Това за какво ме спира, бе? Аре, давай, бе, давай. Чай да видим как се пропускат тия работи. 20 минути чакам да зареди. Ей, писна ми вече. Ама си знае Манчестър Юнайтед, нашите хора. Много готини анимациики, добре започва. Харесва ми. Аз си направим Ultimate Team. Да видим какво ще се случи в Ultimate Team. За сега пари няма да даваме, защото нямаме. Фалирахме вече. PlayStation, петиции, FIFA, какво ли не. Няма какво да ядеме. Еми отбора ще си бъде английски. Ние сме си фенове на английската висша лига. Екипи Бенфика и... Ето на Алшабаб. На Ливърпул няма как да вземе емблема никога. Така че ще вземе тази на Бенфика. Дадем ли някакви пакети, нещо да освежиме този отбор, бе? То е трагично положението, бе. Ще ми дадат ли някакви пакети, бе? Някакъв плеер пик. Е, пак ли под найем, бе? Ще вземе това. Хайде някой играч. Епа, то ще ми свърши работа като за начало. Хименес. Все от някъде трябва да се почне. Тадич. Кулшевски. И последната пакетче. Не знам дали има други въобще. Дали ще има. Феран Торес. Тук имаме бая английски играчи. Като за начало, окей. Много ми интересно какъв е геймплея, а за сега отбора е трагичен. Няма какво да го правим сега, дайте първо да пробваме геймплея, па тия дни ще го направим. С телефона ще я поразсъкаме, ще видиме, ще изкараме някакви кинти, какво ще за сега. Нямаме никакви пари. Но нека си пробваме Division Rivals. Да видим геймплея в тази петица дали е готин. А че отбор нямаме, нямаме. Ей, то няма никакъв отбор. Ама то нападателен у бразилица не е лош. На миналата FIFA беше перфектен. Я да видим анимациите. PlayStation 5, FIFA 22. Фанатика Army. Сержио Къп, мале каква лоша камера, не имам думи. Не имам думи.
Чай да видим да настроиме, че така не му играем. Е, това ме дразни в началото, всека FIFA, докато си настроиш камери, работи. Теренчето е приятно. Както винаги, ние сме с червения цвят. Графиката е доста добра. Общо взето. Пасовете са по-бавнички, може би е малко по-реално. Не малко, а много. Сега ще видим. Атака на опонента ни. Ние сме опитни играчи. Опитни, ще вземе да ми вкара. Между другото, графиката е доста приятна. Доста добра. Кефи ли ви тази графика? То ще вземе да ми вкара, бе. За малко. Е, така е. Докато се окопитиме, докато свикнеме. Ама нищо, ще го биеме. Не се плаща. Няма как да не го биеме. Ние сме опитни играчи. Най-добрите в света. Оп. Абе, какво засеч? Ха! Е, бати бъговете. То финт е някакъв бъгъв. Вратара не мога пази, абе. Все пак си е FIFA. Нормално е да има някакви прости. Нормално е нещо да не е наред. Виж какъв пас. Айде му како... То пас не беше към тебе, ама карай. Беше към другия играч, който се включваше. Чай да пуснем Кулушевски. Феран Торес да го пуснем, ама отляво ще го пуснем. Цели две смени кът за начало и една си пазиме. Душан Тадич си го пазиме. Хайде, тигри. На терена остават много готини следи. Те са доста така реалистични. Макар че ми се струват повече от нормалното. Но пък... е готино. Още не мога да се поокупита. И да направя нещо стойностно в атака. Но има време. И удар сега и ще щупа гредата. Добро спасяване на вратара на опонента. Започваме го. След първите шокиращи минути. Фактора бърза скорост и много пейс за момента не го виждам наяве, но все пак играем и двамата с по-слаби футболисти. Ще разберем в последствие дали ще бъде поредната FIFA, която най-важното е пейса. Дано да не е, дано да е по-реалистично, защото на времето съм играл с Бербатов FIFA 2008 и 9 и 10 и 11 и винаги съм играл много добре с него. Но тогава не играехме Ultimate Team и не беше толкова важна тази скорост за малко нашия опонент да си вкара гол. Това беше втората града в матча за моя отбор. Добре, PlayStation 5-ичка, доволно. Не е лоша покупка. Сега 6 месеца ще просиме, защото трябва да го изплащаме. 6 месеца ще ядем репички. Но трябва да сме в играта на големите играчи. Айде, Лукако. Ние ще го биеме, ще го биеме. Ма кога ще го биеме и сколко ще го биеме, не знам. Защото към момента е трудно. Всеко ново нещо е трудно в началото. Даже може да ми вкара. Ако ми вкара, трудно ще го биеме. Не ми вкара. Айде сега контратака. Бързо. Айде, Лукако. Защо така се забави, бе, момчето ми? Защо? Скучно първо полувреме, 0 на 0. Джойстика вибрира от време на време при пасове и при други движения. Терена е много приятен
тия стъпки. Абе, малко са прекалено, но пък са реалистични. Пасовете са приятни, по-бавна играта, по-добре е това. Но, може би, играчите са ни по-бавни и затова така. И ми да, пуснем Тадич, той е добър футболист. Ама ще го пуснем в центъра. Ще го пуснем в центъра. Мой Скин и Дембеле остават на пейката. 8-4 Душан Тадич. Пак ни е дал нещо, какво? Ай сега, сега искам да си разгърнем потенциала вече. Нашия опонент не е някой глупак. Не е толкова слаб. Може и да направи нещо да ме изненада. Изненада ме, но моя вратар. Моя вратар спаси. Браво! Атака на опонента. Добре, и тук си измъкваме. Всеко полувреме така започва. Тежко и трудно за мене. Но още не съм в час. Но съм сигурен, че ще го бия. Защото вратара ми пази като машина. Това е вратар на Манчестър Юнайтед. Разбира се, че ще пази. То накрая ще ми вкара, то вратара няма да ме вади постоянно. Играе много по-слабо. Май аз съм свикнал на бъговете и на пейса. И тук като ми е бавно не мога да направим нищо. Е, гледай вратара, какви чудеса прави. Не мога да направим една атака като нямам пейс. Ще го бием, ама бех много слаб. 80-та минута, 78-та минута, 1-0. Направо е мъка тая игра за сега, но ми се струва доста така реалистична, по-бавничка, приятна е много. Много е приятна и геймплей е много добър на петицата. Взимайте петица. Това е положението. Аз ви казах, че ще го бием. Може да играем слабо, ама... Съм си национал, бате. Перфектен. Уникален, феноменален съм. Най-добрият играч на света. Да става опасно. Не, не, не. Тичи вратар. Браво, бе. Абе, то днеска ме извади вратаря. Направи мача на живота си. Тук много добре я догониха. Се поокупите ме, нищо, че днеска изглеждам като некой глупак. Това е тестов матч, пробен, но все пак не искам да загубя първия матч. И ви казах, че няма го загубим. Колко и слабо да играем, няма как да го загубим. Просто опита си е опит. Опитът си казва думата. Глей са. Опита ще си каже думата. 2-0 ще му направя. 2-0, разбира се, че е 2-0. Влезна. Айде, бе, приятел. Айде, имаш 15 удара, па не мога вкараш гол. И 3-0 ще му направя. Спокойно. Аз ще видите. Аз като говоря не приказвам, обаче това беше ебати сериозния пропуск, честно. Не, няма да допуснем го. Няма как да стане. Не. Няма как да стане, брат. Няма как да вкараш го. 2-0. Това е първия матч в PlayStation 5. Първия ми матч на FIFA 22. Готина игра. Доста реалистична, по-бавна, може би, защото играме с по-бавни играчи.
Тук пейса не е водещата сила, със сигурност, за момента поне. Тия стъпки на терена са готини, пак казвам, много са. Направо е нещо страшно. То, какво дава пауза, ние вече свършихме матча. Чай да видим са, това са готини неща. Показва на всеки един оценката. Играч на матча, вратаря Хендерсън, разбира се, който спаси 100 000 удара. На всеки един показва пробяганите километри, дрибали успешни, удари и така нататък. Фил Фоден, много добър бе. Много е добър това бе. Ама това е, не имаме си отбор за сега. 2136 лева ли дава. Може да си купиме някой, утре ще тестваме в телефона какво става, как стават нещата. Да нагласим отборче. Всеки понеделник ще ни идват пакети, така че това е само началото на нещо голямо. И за това дайте лайк, абонирайте се и продължаваме напред с FIFA. Ще си направим една кариера, може би с любимия ни Манчестър Юнайтед, може би с някой друг ще пуснем едно гласуване. Песа работи от четворката, така че кариерата с ЦСКА продължава и всичко е наред. Хайде, чао от мен, това беше. Мерси!